Здравей, потребители на бокса. Аз съм Фаст. И това ще е 8-ми епизод в Minecraft Gear Survival. И в този епизод, както ви обещах, ще правя XP Grinder. О, аз съм имал арен меч, бе. Та опатка ще изхъва. И да. Ще го направя. Ще ми трябва... така. И сега. Оу, мистер Крипър, който ще бъде... Ей, буклук. Нищо. Аре, къде е торча? Гръмни торча. Аз торчен съм си за... тук. Така. И... откъде излизаш, бе? И сега ще правим ето това чудо. И така. Нека тук да разширим. Те глупости да ги махна. Така. Супер. До... от тука. Всъщност там за какво съм сложил торч? Нещо един торч. Не, нищо. Тук попълвам. Го попълвам. Да, ми свърши калостона. Така. И нека да го направим. Може да го направя този епизод, може примерно 2-3 епизода само него да правя, защото все пак не е толкова лесно. Сега нека да копая. Ще го изкопая 3 купчета надолу. И клипа ще някъде 10 минути. Мисля направо се върна, когато го изкопа цяло, защото не виждам смисъл да... Не виждам смисъл да ви е интересно да гледате как копая, така че след... Когато го направя, почти го изкопах. Дано се получи. Уоу, айрон. Дано килката ми стигне. Да изкопая айрон. Да. Тука. Не, от тука. Ще има стълбички. Сега. Така. Значи първо ще... Да. Не, то няма как. Не. Сега тази кирка трябва... Аз имам кирка. Супер. Добре, че съм си взел тази камената. В камената пас, дървената. Макар ли да копая бавно?
какво да я правя миличката? Е така. Правя си един безкрайен източник. И сега тук слагам вода. За да видя до къде ще стига. Така ще е добре. В момента импровизирам. Ако се чудите. Аз сега за първи път правя Speed Grinder. Ако се чуете. И да, готово е. Сега те торчуня ги махам още. Тук само трябва да направя това и съм готов. Ще кажа хубаво, че имам крафтен тейбъл, но нямам дърво. Имам някаква помия тук имам. Аре бе, само ми пишат по скайп. Без тъпто. Газ. Сигурно нощ, да. И нека да излезе с Iron меча. Да, клипа сигурно е вече 10 минути някъде, но... По-ти пука. Нека да легна. Ма то не че сядам дърво. Гледай колко малко дърво. Трябва някой епизод специално малко торче. Специално за дърво и да отхода. Ако ще я правя. Това не спуска се пичи. Кога се прави? Да. Камена кирка. И... нямам храна, това е много гадно. Просто тук в снежния байм храната е оскъдна. В смисъл животните. Няма с какво се храна, освен с от на зомбитата. Сещате се. Гадните. Където дори че и намаляват кръвта. Кръвта, това за хранене. Там, както се казва, се тая. Така. Мисля, че за сега върви перфектно. И тук сега ще направим стълби. Кабелстоин. Стълбички. Мъчете няма да стигнат. Затова е тъпо. Булшит. От тук бе. Е така. Бум. Това го запълваме. И тук сега го запълваме. Опа, значи първо малко гадно ще стане. Ще трябва да махна торчовете. И то горе как ще го махна. Вече един мангал се спална. Трябва да го махна. Да, Бързо да закрия. Да, както виждате, торча дойде. Да, то го правя, който сега ще го убия по много мазен начин. То във въздуха е баси прото. Да, и от сега експито ще видите как ще дойде. Ето виждате. И... омага е. Две купчета трябва да оставя, да. Две купчета трябва да се остави. Омага!
Сега се връщам. Тата просто не се сетих, че тук трябва да го изокопая. Това просто булшит. Да, ето така, вече няма шансове. И само да осветя и това ще е за този епизод. Надявам се да ви харесва. О, мага, тук за какво съм слагал, бе? Тук на Survival голяма разпория беше. Само тук това е рън. Така, клипа стана някъде 15 минути. Семи от тая. Дай тук сега. Да. Трябва да направя само едни стълби. Бързо. И съм готов. Така. Това където крипър е гръмно нещастник. Аланга точно не трябва да има, бе. Как ще спамват. И ще ви демонстрирам. Само тук да го оправя. Абе не, това ще е за този епизод. Няма се е харесал. Аз бях Фаст. И до нови срещи.